немаше запален факел и со факелот тичавме низ Македонија 10 дена, 1000 км по 100 км всеки ден. Минавахме, тичавме по 20-30 км всеки ден. Обаче за да го организираме това нещо, беше трудно, защото нямахме пари, нели? Имахме само добра воля, нели? И не знаехме нищо за организация. Пошто никой от тия хора, кои го правихме това, ние бяхме медитиращи хора, не сме се занимавали с такво нещо. Обаче имахме вера дека това е добре нещо и да го направиме. И със самиот ентузиазъм, нали, го успяхме да намериме, нали, спонзори и така, и да го организираме и да тичаме. Обаче за това време, додека го организирахме, помеѓу нас се создава много конфликт. Самите организатори, кои организира пробега за мир. Имаше моменти, където имаше много конфликтни ситуации. Извинявам се. Влизи, там некъде. Имаше моменти, нали, където имаше такива конфликти, нали, където ние, кои го организирахме, той пробег за мира, ние самите бяхме в конфликт. И аз няколко пъти се наложи да им кажем, нали, на хората, викам, слушайте, ние организираме пробег на мира, не сме тук да се караме. Защото човешките отношения, всъщност самите организатори, ние сме пълни со несъвършенство. Не, въпреки че се опитваме, нали, да медитираме, имаме несъвършенство. Не сме съвършени. Не сме смирени, не сме спокойни. Истински. И от тук се появяват тия конфликти, тия сблъсъци, или това желание, кой ќе биде главния, кой ќе каже сега това така ќе биде, нема да биде така и така нататък. Власт. Една връста борба за власт. Това се явува, мислам, във всекоја група. Кај да погледнем, ќе се появат тия конфликти. Или тия такива неспокойствия. Защото ние самите ги носиме от себе. Ние имаме в себе си неспокойствие, имаме гордост, алчност, гняв. Всички тия качества, що ги носим в себе, тия не ни дава да се свързиме с това спокойствие. Наистина да го проявим спокойствието. Може да го организираме, може да направим реклама, мир в света и така нататък. Ама в себе си не сме го създали този мир. И за мен това още не е истинска проява. Не е лошо, нали? Има стремеж, обаче мирът още не е проявен. Не се проявява. Не го проявяваме наистина оно, що го говорим. Проповедаме нещо, викаме мир в света, обаче ние самите нямаме мир. Говориме за смирението, ама нямаме смирение. Проповедаме неща, кои не ги живеем. И според мен това е едно от основните проблеми. Дека тој конфликт, кој го имаме во себе си, тоа неспокойствие кој го имаме во себе си, како да го премахнеме, како да излеземе од него. И тука е медитацијата всъщност. Значи медитацијата, мојот учител казваше така за медитацијата, вика медитацијата е кога Божественото ни говори, а ние слушаме. Ние мълкваме. Во молитвата ние говориме, но се обръщаме към Божественото. Викаме, Господе, јас сум еден неосъзнат тъп човек, пълн со желание, со гордост и много сум невъзприемчив за твоята милост. Нямам благодарност, нямам смирение. И най-искрено се обръщаме во молитва. Молитвата по некој начин помага за искрено да си признаеме, защото ние Божественото не нека не знае за нашите недъзи и нашите слабости. Обаче то е добро за нас самите, за да се усмирим. И молитвата всъщност е като предходи на медитацията. Първо се молим, защото без молитва, действително все едно не можем да се свързаме с този мир, с това спокойствие.
После божественото, кога говори, той ще се вика божествен говор. Но божественият говор е всъщност кога този мир се спуска върху човека. И като нещо се спуска върху тебе. Едно длабоко спокойствие, спира напрежението, спира... ти става спокойно, светло. Не се страхуваш дека ќе умреш, човек. Изчезва страха от смърт. Иначе той страх непрекъснато да тормози вътрешно. Имаме страх. Непрекъснато страхуваме. Нещо лошо ќе се случи, ќе умрем. А ние наистина ќе умрем. Ние наистина ќе умрем, обаче преди да умрем ќе се страхуваме много. Ай ќе страдаме. Прости факти, не говорим нещо. Не принадлежи на нещо определено. Всеки умира без разлика на къде се намира, как изглежда, дали е ескимо, дали е индианец, дали е туземец. Не иска да умре. Не иска. Се страхува. Това е много длабоко, този страх. Може да има вяра, обаче понекогаш, ако не ни е истинска вяра, за не ни е длабока, когато е този момент да се оплашиме. Речеме, не искам. Има една интересна случка, просто ке ви споделя един будист, я разказвам, от Шри-Ланка. Некаква жена болна от рак, дошла към него, като после едно нещо, защото докторът е отписал, рекла дека има още един месец живота. Дека нищо не може да направи. И го питала какво може да направи, да спаси. И той рекол, можеш да спасиш некакви животни, които са осъдени на смърт. Ракови, риби и други животни, които са осъдени да трябва да умрат, ги държат по капези, в аквариуми, в клетки и така нататък. Можеш да ги купуваш и да ги освобаждаш. Да ги спасиш от смъртта, да ги пуснеш да живеят. Още малко. Колко? Толкова. Ама поне ги отложиш малко, може би смъртта. И тя почнала да купува риби и да ги пуска в морето. Живи риби, не ги лови. И да ги пуска. И всеки ден купувал, по не знам колко риби, раци и други такива животни, които били осъдени да ги за готвене в ресторантите. От ресторанти купувала раци и така нататък и ги пускала в морето. Ги освобождала. Всеки ден, не знам, много. И след един месец веќе немала знак от ракот. Като отишла на доктора, прегледа, немала нищо. Никакви знаци от болестта. И докторът бил изненаден. Питал, добре, какво лекарство използваше? Такви резултати просто... И тя рекла, ми просто освобождат хора, същества, които трябва да умрат. Защо, кога умират някакви същества у наше име, и ние ги тормозим, ги държим едни клетки, ги разболяваме, да им раста черния дроб, да правим пастет, гъските. Това е непрекъснат тормоз за тези същества, за живота. Нямаме състрадание изобщо любов към тях. Така да ги тормозим, да ги убивам, и това масово го правим. После ни се случаят някакви неща, все пак има някакъв закон. Како се отнасяме към другите, така ни се връща. Ние, ако гневим, ако мразиме хората, ако тормозиме животните, ако се съмняваме и сме отрицателни към всички около нас, как може да очакваме нещо добро? Ние трябва да разберем дека това поведение на омраза, на гняв, на напрежение, на агресия към съществуването, дека това ни създава, ние